Трима души са в болница, други 17 пострадаха, след като рухна тава на луксозен сватбен салон в Кърджали. Знаете това, говорихме за това и във вчерашния ден. Само ще припомня, че инцидентът стана по време на тържество с 300 поканени гости. Около 150 от тях са били в залата, когато таванът се е срутил. Днес продължаваме тази тема и то с въпроса, който е най-важен всъщност. В какво състояние са пострадалите и има ли вече обвинение? Каква е причината изобщо таванът да рухне? Цанка Семерджиева, включваме сега от Кърджали. Здравей, Цанка! Добро утро! Пострадалите, които са в болница, са в добро състояние. Те са оставени там под наблюдение. Вероятно, скоро ще бъдат изписани, но най-вероятно ще им трябва време, за да преодолеят стреса, тъй като ситуацията там е била наистина много стресираща. Така, сега се обръщам с такъв въпрос към един от свидетелите, Орхан Трахир. Вие бяхте там с тези близо 300 души. По-спокойно ли ви е днес, часове след този така ужасяващ инцидент? Ами и все още шока при мен не е отминал. Малко ми е неадекватно състоянието. Но трагедията беше голяма. Разкажете ни какво се случи. Вчера вие споделихте, че хубавото е, че това се е случило преди да започне самото тържество, когато не още всички 300 гости са влязли в залата. Ами... ние бяхме от първите, понеже трябваше да подготвим техниката и като оркестър да сме подсигурили всичко да е наред. Но интензивно започна да вали. След пороя тавана почна целия да окапва и след което пропадна неочаквано. Кой където можа, хукна да бяга и се спасихме. Имаше ли човек, който да ви насочва, за да напуснете това помещение с толкова много хора? Ами, това се случи за секунди. Всички си помагахме през цялото време. Аз пак казвам, добре, че инстинктивно ли се случи, как се случи, че поехме към изхода, към аварийния изход, който се намира към баровата част, нали, към кухненската зад салона. Ако бяхме тръгнали към фронт, към входната врата да се спасяваме, понеже тръгна от там пропадането, може би щеш да има, нали, повече жертви и пострадали. Част от хората са получили нараняванията си, докато са опитвали да напуснат помещението. Аз зададох въпроса дали е имало човек, който да ги насочва не случайно, защото този тип салони са обекти, в които има много хора. До 300-400 души събират, което означава, че трябва да има план за евакуация. Този план не би трябвало да е само на хартия, а да се спазва, т.е. да има и човек, който да отговаря за това, тъй като тези подобни инциденти просто се случват. Тримата собственици на този обект бяха задържани за 24 часа. Вече са освободени, но повдигнато ли им е обвинение? Питам сега представителят на районната прокуратура в Кърджали. Добро утро. Както вече ви информирахме, районна прокуратура Кърджали наблюдава досъдебно производство във връзка с възникналия инцидент, а именно срутването на тавана на гипсокартон на сватбен салон в града. По отношение на трите лица, които бяха задържани по закона за МВР, все още няма повдигнати обвинения, тъй като разследването, както разбирате, е на твърде ранен етап. През вчерашния ден, след разпределение на делото на наблюдаващ прокурор, който в случая е районния прокурор на град Кърджали, беше извършен разпит на над 70 лица в качеството на свидетели. Беше изисквана документация във връзка с пускането на обекта в експлоатация, което се е случило през 2020 година. Това е много стара сграда, която на времето, може би преди повече от 50 години, е била ресторант, реновирана е. И от 2020 година се експлоатира като сватбен салон. Както вече посочих, ще бъдат изискани абсолютно всички документи, свързани с проектирането, изпълнението, въвеждането в експлоатация на обекта, както и с неговото стопанисване, тъй като е възможно да бъдат допускани пропуски и във връзка с експлоатацията на обекта, който не се използва целогодишно, с оглед обстоятелството, че се касае за сватбен салон. Ако се установят данни за извършени престъпления
от длъжностни лица или от други лица, ангажирани в строителния процес, в процеса по държане и ползване на обекта, същите ще бъдат привлечени към наказателна отговорност. Към момента искам да посоча, че двете установени пострадали лица са със средни телесни повреди в сравнително добро състояние на лечение в лечебно заведение. Това може би е хубавата новина. А тези 70 свидетели, които разпитахте вчера, дали казаха нещо по-различно от това, което вече неизвестно, и споделиха хората часове след инцидента? Не бих могла да коментирам показанията на всички свидетели, още повече, че се касае за субективни възприятия, както преди мен говорили господин. Това са хора, лица присъствали на събитието и те са били разпитани относно всички обстоятелства, които са възприели. Следва да се отчетат и метеорологичните условия. Действително, преди да настъпи това пропадане, имало силен и обилен дъжд. Вчера при извършения повторен оглед на место происшествие с дрон, помощта на дрон, е установено участието и на вещо лице. Изложени са всички възможни версии от вещото лице, но предстои да се назначи съдебно-техническа експертиза, която по категоричен начин ще даде отговор на вашия въпрос. А какъв е законовия срок за това разследване? Първоначалният законов срок е двумесечен, но както разбирате, с оглед големия обем от свидетели, които следва да бъдат разпитани, а именно това са участниците в сватбеното събитие, които са над 150 души, които са били в обекта. Отделно представители на дружествата, които са собственици, стопанисващите обекта, всички участници в строителния процес, лица, които пряко са ангажирани, както вие споменахте, с работа в обекта, именно сервитьори, обслужващ персонал и така нататък. Всички, които са били отговорни, ще бъдат разпитани. След анализ на всички тези доказателства и след изготвяне на съдебно-медицински и съдебно-технически експертизи, ще се прецени необходимостта от повдигане на конкретни обвинения спрямо виновни лица. Огромен обем от работа ви предстои, защото много хора трябва да бъдат разпитани. Документацията също е огромна. Салонът няма да работи. Ние, идвайки насам, забелязахме цялата тази огромна конструкция, която е паднала, беше извадена навън. Вероятно, предстоят строителни работи. Вие успяхте ли да си вземете оттам техниката, с която работите? Да, но не съм сигурен дали ще успея да я използвам отново, пък ме чакат още младоженци. Младоженците, на чиято сватба се случи това, все пак са сключили граждански брак. Веселата част е трябвало да се проведе там. Пожелаваме им щастлив семейен живот, защото в него има и бури. Цанка, благодаря ти, дано това да е лошото в техния семейен живот. От тук нататък само хубави неща да им се случват. Пожелавам им го от сърце, просто много бързо този спомен да избледне и от тук нататък да са много-много щастливи. Добрата новина е, че няма сериозно пострадали. Това не означава обаче, че въпросите, които бяха поставени, са важни и за други сватбени салони и ресторанти, които събират толкова много хора.